бедствено положение Бургаско след близо 20 часа проливни дъждове. Стихията отне живота на трима души. Една жена е все още в неизвестност и се издирва. А водната стихия отнесе буквално всичко по пътя си. Разруши улици, разруши мостове, разруши всякакви съоръжения. А тази гледка, която е само на няколко метра от нас, поне на мен ми напомня спомените от преди няколко години в унищожения квартал Аспарухово. Тогава Варненския квартал пострада по същия начин. Смачканата ламарина до неузнаваемо, само преди денонощие е била автомобил. Хората ни казаха в това село, че издирват и своите автомобили някъде надолу по поречието на реката. Сега ще ви покажем и кадри заснети от хеликоптер, които добре показват мащаба на наводнението днес. Само в Карнобат се изляха над 168 литра на квадратен метър. Десетки домове са наводнени. Щетите за хората са огромни. 6 каскадни язовира в този район не издържаха. Техните язовирни стени се скъсаха, а това доведе и до приливна вълна. Трима министри бяха тук, за да се запознаят с ситуацията и да стане ясно с какво точно могат да помогнат на засегнатите хора. И така, както обикновено в такива случаи, репортерите на Нова са на местата си, на най-критичните точки в района, в случая в Бургаският регион. Започваме с Мартин Георгиев, който е заедно с нас в едно от най-пострадалите села Черни връх. От тук е именно и една от жертвите. Мартине, ти пристигна днес рано сутринта, успя да се срещнеш с хората. Какво казват те? Хората разказват за неописуемото бедствие. Това, което виждате ли, всъщност вие не виждате зад мен, е, че няма домове. Това е най-пострадалия квартал, вилната зона на Черни връх. Тук е имало къщи, а сега вече няма нищо, освен строителни отпадъци. Все още тече издирването на една възрастна жена. Преди това е намерен нейния мъж. Те са се намирали на мястото зад мен, където са останали само основите на дома. Предлагам да чуете разказа за бедствието тук, за пътищата и за мерките, които се взеха в следващия репортаж. Отнесени пътища, мостове и потопени домове. Такава е гледката в повечето села на Бургаската община Камено. Бедствието започнало още през нощта. Първа сигнал подала 71-годишната Ирина Павлова. Много страшно беше. Водата до нас чак е била горе с лице там. Много страшно беше. Много. Така бучеше и светкавици, и буря имаше страшна. 71-годишната жена от Черни връх сигнализирала за изчезнало семейство. Издирват жената си. Мъжа го намерихме, прибрахме го, закараха го в болница, в интензивното е. Пожарникари и доброволци търсят изчезналата жена през целия ден и помагат на пострадалите от бедствието. В вилната зона, там къщите на хората са буквално пометени от водата. Виждате насилката каква е на ситуацията в общината, почти навсякъде е такава. Сутринта от 4 часа сме тръгнали да обикалям и... Придошлите води буквално са отнесли мантинели и части от пътя Средец Бургас. Виждате щетите, които са нанесени, заплашен от суртване половината път. Водната стихия отнесла автомобили буквално докато се движат. Придошла всъщност силна вода и е отнесла колата. Бедственото положение в бургаските общини остава. Община Камено, Черни връх и околните села. Бедственото положение, както сами разбрахте, тук остава, но тук преди броени минути бяха представители на кабинета на Министерски съвет, Нено Димов, Николай Нанков и вътрешния министър Радев. Ще чуете след малко техните мнения, които записахме и ще разберете какви са причините. Скъсана язовирна стена или прелял язовир? Мартин Георгиев от село Черни връх. Мартине, благодарим за тази информация.